Здравейте, аз съм Тони. Аз съм Светлю Къслев. В момента сме в квартал Лагера и трябва да посетим едно семейство, което се състои от майка и дъщеря. Доколкото сме информирана, майката е с някакво заболяване, така че сега отиваме да я изненадаме. Приятно. И да занесем ето това кашонче с неща. Да, надявам се да ги хареса. С хранителни продукти, на които предполагам и се надяваме и се вярваме, че тя ще, така, ще се зарадва. Здравейте! Здравейте, аз съм Светлю. Момент само. Здравейте! Това нещо е тежо от Е, да, да, ще влезем. Щом аз го носа, значи е тежко. Което е... Да, и това даже веднага може да иде по предназначение. По предназначение трябва да иде всичко. Тук има един малък подарък. За Коледа. О, колко е хубаво! Да. Това е, вие вече ще си го разгледате. Ай, питка. Дано да ви носи късмет и здраве. Еми, той е тръгнал късмета, така че аз на вас ви пожелавам и страшно много се радвам, че все още има хора, които даряват. Да. Здравейте, бабо Славки, аз съм Светлю. Ние сме от Holiday Heroes и дойдохме с един празничен пакет с продукти, с който ще ви зарадваме. Надяваме се и вие като погледнете да се зарадвате. Надяваме се празничните дни просто да стоплиме сърцето ви с тези продукти. Поне за миг се надяваме. Да. Пожелаваме всички да сте живи и здрави. На всички българи да си останат в държавата, да работят в нея. И най-вече младичките. Да даряват на други хора извън България. Всички да станем толкова богати, че да даряваме на други хора извън България. Страхотно. Сега се махам очилата, но мога аз ми се видят очите. И ние благодарим. И ние ви благодарим и се радваме, че успяхме да дойдем. Надяваме се също да посрещнете Коледа, Нова година, много, много така щастливо и да се спомните. Дано, благодаря ви на вас три пъти. Благодаря много. Че сте младички. Благодаря.